Благодаря, понеже се намираме в Пловдив, само да съобщим за един куриоз от тази сутрин. В 39-та секция в район Централен се наложило да бъде рязана вратата с флекс. Причината – пропадане на патрона на правата. Това съобщиха от районната избирателна комисия преди минути пред Нова. Те казват, че това не е саботаж. Секцията била охранявана, а изборният ден там е започнал с 15 минути по-късно. Това е информацията на този етап от тук от Пловдив. Илиан Велков, благодаря ти. Да режеш врата с флекс.